играта на власт в България е понякога много жесток. Цялото нещо, това е грозно, ще стои векове сигурно, като паметник на българската глупост. Американците нямат нужда от такова раболепие. И както и руснаците преди 89-та година нямаха нужда от такова раболепие. Всички хора, които дадат жертва на такива показни убийства, са свързани с някакви икономически криминални неща. Маниачеността, диаболичността, дори на тази дълбока държава и кликите около Клинтон. Европейската комисия изви ръцете на Орбан с изнудвания и с заплахи. Няма да е далеч времето, когато с нашите европейските оръжия украинците ще избиват европейци. Здравейте, зрители на канал Рационална съпротива. Днес ще говорим отново с Явор Дачков, журналист с дългогодишна практика, в момента основно собственик на сайта Гласове, един от така ключовете сайтове на алтернативния глас в България, бих казал в момента. И също вършиш много важна работа. Отново, както обикновено, ще сложа отдолу в първи коментар линк към телеграм канала на сайта Гласове и към телеграма на Рационална съпротива. Здравейте, господин Дачков. Здравейте, радвам се да се видим отново. Благодаря, че се съгласихте за това интервю. Аз благодаря за поканата. Да започнем с нещо по-общо, тъй като в момента има много голямо историческо забързване. Тази година предстоят най-вероятно много събития, които са от жизнено значение за цялото човечество на глобалната карта. Как бихте определил в това най-голямата заплаха за България? И дали тя идва отвън или отвътре? А мисля, че идва и отвътре, и отвън. Този път е много голяма заплахата. Казвам го обаче с лека ирония, защото от както съм в политиката, този въпрос непрекъснато стои, непрекъснато се задава. Ние непрекъснато сме пред изчезване, пред катастрофи. Такива се случват от време на време. Помним 90-та година, след това 97-та година. Но по-скоро мисля, че сегашната криза е импулзивна, т.е. разпадва в обществото отвътре. И затова ми е трудно да определя някакви категорични граници на тази опасност. Тя е по-скоро в динамика. И опасността от това, че в обществото не се виждат симптоми за мобилизиращи сили, за нещо, което може да ни обедини като общност, която действа рационално, която действа разумно, която поглежда в бъдещето, чертая хоризонти и ги следва. Но тук идва сложността, защото така и в останалия свят, който търпи промени. Путин преди няколко години започна да говори за многополюсния свят. Сега и западните лидери говорят за това. Дори онзи ден чух шефа на ЦРУ да казва, че Америка вече не е доминиращ фактор. Само преди месеци, когато ние казвахме, че този свят се променя и става многополюсен, това се считаше за кремълска пропаганда. А дали, ако погледнем нашите вътрешни проблеми, казвате, че не се вижда някакъв лидер, който да може би да поведе опозиция? Горе-долу така изтълкувах, нали, думите. Да. Но това означава ли, че няма такава обществена енергия? Защото като че ли обществената енергия става все по-силна, но може би точно липсва някакъв скиптър, който да я консолидира. Виждаме все повече податки на обединяващи се, дори противоположни сили, срещу статуквото, срещу сглобката, срещу политиките на Брюксел. Аз не ги виждам. По-скоро виждам консолидация на сглобката и на статуквото по евроатлантическа линия. Това е въпросът на въпросите в политически план. Ще се появи ли лидер, и обикновено това става в България през човека, не през идеи, партии, общности и прочие, който да може да обедини някаква алтернатива на сегашното, очевидно за всички, отвратително статукво, което обаче изглежда, може би ще изкара пълния си мандат. Това, че няма все още такъв лидер, не означава, че няма да го има, защото натрупването на неодобрение, вие виждате и според социологическите агенции,
каква катастрофа представлява правителството в очите на хората, парламента, институциите и прочие. Това не означава, че такъв няма да се появи. Въпросът е кога и как ще стане това. За сега, като политически полюс на хоризонта се очертава единствено президента Румен Радев, който има доста голяма подкрепа, въпреки че се ползва и с доста голямо недоверие. Между другото, това трябва да се отбележи също. Там въпросът е чисто технически. Той е президент и ще бъде такъв до края на мандата си. Ако до тогава той не може да създаде партия, защото всяка партия, която той създаде през подставено лице, лидер, няма да има никакъв успех. Той ще трябва да се ангажира лично и тогава нещата ще бъдат съвсем различни. Това обаче той не може да направи докато е президент. Той трябва да бъде отдалечен равно от всички политически сили. И за това ми се струва, че на този етап алтернатива в негово лице не може да има. Може да има само като публичен сблъсък, както наблюдаваме в момента. Но организационно организирана политическа сила в негово лице няма да има до края на мандата и това е съвсем логично. Защо? Защото една партия става партия тогава, когато участва на избори. А когато е в опозиция новосъздадена партия, ще умре още в зародиш. Тя няма какво да прави, няма как да атакува властта. И затова дори да се създаде нещо преди европейските избори, аз вече знам, че такова нещо няма да се създаде, няма и време, то няма да има никакъв успех, само защото Румен Радев не е начел. А колкото до обединението на опозиция, аз не виждам такова. Даже напротив, виждам разногласия между Възраждане и БСП, които са в опозиция, около Ваня Григорова, която постигна значителен резултат на кметските избори, не се заформи никакъв политически проект. Левицата, която я подкрепя, се опитва да излиза с позиции, но доверието в нея е минимално. Така че не виждам за сега политическа алтернатива. Правя оговорката, че в политиката винаги има ако и винаги могат да се случат непредвидени неща, катаклизми големи, които раждат плодове или събития, други или политически формации. И това не го изключвам като възможност, но за сега сглобката стои много солидно, нищо, че така основните участници в нея си разменят удари и казват, че всичко е под въпрос и така нататък. Това не е верно. Това е чисто игрово. Това е за пред хората, играе се само. Да, за пред хората и за пред помежду им. Това са така извиване на ръце за различни позиции. Сега предстоят много важни назначения за шефове на различни комисии, регулаторни органи и прочие. Разпределяне на властта през втората ротация, през ротацията, когато ГЕРБ ще направи правителство със собствения си мандат. Така че сегашните така изяви на основно на Бойко Борисов трябва да се гледат само в тази посока, а не, че ГЕРБ имат намерение да развалят сглобката или да се стига до някакви радикални действия. Тоест цялата борба на ПП и ДБ срещу Борисов всъщност го закотви на властта. О, разбира се, не само него, а Пеевски. Мисля, че тези дни се навършиха 10 години. Една приятелка ми припомни от окупацията на Софийски университет. Да сте забелязали някой да отбеляза тази светла годишнина, защото Софийски университет бе напълно незаконно окупиран от 20 души заради Пеевски, срещу Пеевски и с името на борбата срещу Пеевски. А сега какво се случва? Мисля, че вчера Димитър Стоянов, съветник на президента, го каза много добре. Отляво на Кирил Петков стои Борисов, когато Кирил Петков арестува за корупция, а отясно стои Пеевски, когато Кирил Петков наричаше емблема на корупцията. Очевидно е, че умните и красивите се разбиха в Пеевски, крушираха и днес той е лицето на умно-красивите и на техната евроатлантическа кауза. Това е печалната истина. А той прави срещи с висши дипломати и дипломати в Турция. Това доколко може да е лошо за България в една подобна геополитическа ситуация?
Не мисля, че е лошо обратното. Посещението на турския министър, то, който е и висш разузнавач от много високо ниво, един от най-сериозните хора в Турция, нямаше как да мине без среща между Пеевски и Карадия, който все още е формален лидер на ДПС, просто защото такъв е протокола, но и тези хора дават, разбира се, политическите знаци. Няма как Турция да не си общува с турската партия в България. Но мисля, че стратегията на Доган, която е добра за България, винаги е била да държи ДПС на една ръка разстояние от Турция. Не да къса отношенията с нея, но не и да позволява на Турция да командва пряко Движението за права и свободи, което би било най-естествено предвид етническия характер на тази партия. И в това, мисля, е позитивът на ДПС, че тя, въпреки всичко, в тези години си остана българска партия и защитава българските интереси. Разбира се, с цената на огромната цена на корупцията. Тоест, те казват, ние ви даваме етнически мир, но вие ще ни оставите да крадем, както намерим за добре. Но кой пък от другите политически сили не се изкушава от корупцията. И в това отношение поставянето на българин, етнически българин, начало на турската партия, тук въобще не коментирам качествата, характера и прочие на господин Пеевски, е знак за това, че България, все пак ДПС, все пак си остава българска партия и с това Турция ще трябва да се съобразява. Помним, че когато Турция прекали с така намесата си върху ДПС през Лютви Местан, който почти я беше дал на тепсия на турското посолство, Доган не се поколеба и го махна много бързо и така много категорично. Така че срещите на турският министър с висшето представителство на ДПС трябва да се разглеждат дипломатически, но трябва да се има и предвид това, което казах. А до някъде странно, че всъщност тези, които избират ДПС, не отбелязват този курс на Пеевски. Той всеки момент очаквам експлицитно да заговори и за Истанбулска конвенция, и за зелена политика. До такава степен се обръща пряко към Брюксел и всичко, което се казва, а избирателите като че ли не се очароват от това. Затова той го си позволява да го казва. Вие виждате, че в България избирателите не се влияят въобще от приказките и от думите, които и от действията, които произвеждат техните лидери. Аз ще цитирам последното изследване на Тренд, което показва, че в доверието в ППДБ не е паднало ни най-малко. След всички безобразия, които те извършиха и след прегръдката с мафията, както те наричаха ГЕРБ и ДПС, би трябвало тяхното доверието в тях в момента да е на нула. Това обаче не е така. Също важи за избирателите на ГЕРБ. Да припомня, само ГЕРБ предостави мандата си на хората, които арестуваха Бойко Борисов да направят правителство. Електората на ГЕРБ да се е повлиял от това? Не. Защо и електората на ДПС, който пък въобще не се интересува от тези теми, за които говорим, трябва да реагира на някакви думи на Пеевски. Той ги говори просто защото е зависим от списъка Магницки, защото американците са му сложили, така да се каже, читал на врата. И той няма какво друго да прави, освен да рецитира евроатлантическите опорки, независимо дали вярва в тях или не. Много е всъщност странно, че всички, които са в опозиция, намират трудност да се обединят, а партиите, които са в парламента и са в опозиция, като например БСП, Възраждане, започват техните избиратели да си сипят взаимни обвинения. И не само, и у самите политически дейци. Едните казват, вие сте контролирана опозиция, и другите казват, също вие сте контролирана опозиция. И всеки има някакви аргументи за това нещо. Има ли някаква истина в тези думи според вас? Аз предпочитам да гледам действията на политиците, а не да слушам думите им. Видяхме, сглобката е ясна. Те си плюха на всичко, което говориха преди изборите, събраха се и това беше най-логичното нещо, което трябваше да направят. Просто не трябваше да правят този театър преди изборите. Най-логичното беше ПП да направят истинска коалиция с ГЕРБ и с ДПС, както се прави в Германия, да кажем. Но предпочетоха да играят някакви унизителни циркове, театри,
да минават през невъзможни действия, докато накрая се поставяха в това унизително положение. Също сега го играят в общината. Опозицията, опозицията в лицето на Костадин Костадинов, например, и Възраждане, имаше една златна възможност да удари много силно с глобката. Ако не да я разбие, то поне да й нанесе смъртоносен удар. И това бяха кметските избори в София. Ако Костадин Костадинов беше подкрепил много категорично Ваня Григоров, тя щеше да спечели кметското място в София. И тогава политическата карта на България щеше да изглежда по съвсем друг начин. Но щеше ли да спечели при положение, че излизат сега информации за машинките, че нещо излизали различни резултати, дори Слави Трифанов написа, че имал манипулация на машините, или може би щеше да е по-трудна манипулацията, ако имаше повече гласове? Мисля, че разликата е толкова малка, че тези манипулации не играят, т.е. тогава те играят, малките манипулации могат да изиграят роля, но при едно масирано излизане на Възраждане, това нямаше как да се случи. Тогава и Борисов, който много с половина уста подкрепи Терзиев и половината гербаджи гласуваха за Ваня Григорова, другата за Васил Терзиев, може би щеше да се държи по друг начин. Тук само да вметна, понеже излезе в социологията, че 80% от хората от Възраждане 90 са гласували за Ваня Григорова. Това не означава, че са всички излезли да гласуват, а само от излезите да гласуват са тези 70%. Много често го срещам като реплика, когато говоря това, и затова искам да го поясня. Възраждане просто не излезе да гласува. Там Костадинов предпочете да пази своята територия, защото Ваня Григорова, успеха на Ваня Григорова, политически успех, би тласнал по-бързо нещата към формиране на нов проект около нея, който пък щеше да краде електорат на Възраждане. И от тази гледна точка, от тази логика, Възраждане и поведението на Костадинов имат своите основания. А въпросът е обаче голямата картина. И според мен тук те така разочароваха много от хората, които гласуват с тях с надежда, че са истинска алтернатива. Сега на европейските избори те ще постигнат по-висок резултат, но е факт, че това поведение в София отблъсна доста от избирателите, които се надяваха, че това е истинската алтернатива на статуквото. Вие още преди първите избори, преди балотажа, говорихте за Ваня Григорова като за най-удачния кандидат. Какво всъщност щеше да е по-различно според вас в момента, ако тя беше кмет? Може би паметника на съветската армия нямаше да свалят или... Не, аз не говорих... Да, това също. Но аз не говорих като най-удачния кандидат. Аз говорих като кандидата, който според социологията има всички шансове да даде битка на статуквото и да е спечели. Това дали тя ще да бъде по-добър кмет от Васил Тарзиев е отделен въпрос. Даже по изявите и преди това си мислих, че може би е по-добре Васил Тарзиев да стане кмет, защото е бил опитен човек в управление и прочее, но се оказа, че той е кръгла нула като политик и като кмет. И може би тя щеше да се справи по-добре, кой да знае в тази ситуация. Сега вече нещата изглеждат по този начин. Но истината е, че София беше подарена на ППДБ. Самата кандидатура на ГЕРБ беше подарена за тях. И беше, според мен, част от оговорката за тази голяма сглобка, която наблюдаваме на национално ниво. Борисов просто не поиска да извади силен кандидат, който щеше да бие безпомощния Терзиев без никакъв проблем. Тогава пък гърмим един заек Хикимян, жертваме го него в името на... Да, не, това е нарисувано и няма сила на света, която да ме убеди, че то просто нямало кой, и затова Хикимян, защото бил популярен, това мисля, че е приказка за наивници. Но тогава пък Ваня Григорова щеше да бъде трета и нямаше да говорим за феномена Ваня Григорова. Така че нещата са много по-сложни от това, което се вижда на пръв поглед. Тъй като заговорихме за социология, социологическо проучване показва, че младите между 18 и 24, това дори в гласове го прочетох всъщност, отново са с подобни настроения спрямо Русия и евроатлантизма и всичко, както своите всъщност родители и баби и дядовци, с много малка разлика.
При положение, че имаме мрежа от НПО-та, толкова много пари от Фондация за Америка за България, къде се провали тази пропаганда американска и удари на камък, че да няма такава голяма промяна? За мен най-основното е, че тя е фалшива, че тя е изградена върху лъжлив фундамент. Но тя и на Това Запад е, е така, това е а основно. там хората се повлияват по-лесно. Е, да, но там са, все пак има инерцията на много години традиция, в която в Запада е добрия, изтока соцлагера лоши. И там хората са доста по-наивни и по-неопитни от гледна точка на историческите промени. Ние за 30 години видяхме доста повече неща от тях. И сме по-чувствителни на това, което се случва около нас. Но има и нещо друго. Това е феномен, според мен. Русия е по някакъв начин дълбоко в сърцата на българския народ и това не може да бъде изкоренено. Това трябва да бъде разбрано. Но това е обвързано и с православието или кое е според вас, защото има Православие хора... най-вече с освобождението. България дължи своята трета държава на Русия. Това е факт. Но И няма Тагарев как да каза, го че от променим. учебниците трябва да се махне всичко, което може да има позитивни конотации за Русия. Значи трябва да махнем освобождението ли? Как ще стане това? Тагарев по същия папагалски начин, като Пеевски и Борисов, приказва това, което на Запад искат да чуе. Това е конюнктурно поведение, не е сериозно и не може да бъде дискутирано сериозно. А как да дискутираме този натиск? То е смешно да се каже натиск, но това напъване да се срещнат високопоставени български така, лидери от сглобката, особено от страна на ПП, с високопоставени американски лидери. Така се напъват и все не се получава. Как да го Това е коментираме това? български синдром. Не знам как да го обясня. По-скоро с липсата на характер си го обяснявам, тъй като американците нямат нужда от такова раболепие. И както и руснаците преди 89-та година нямаха нужда от такова раболепие, просто ние сме си такива. А само нещо да допълни към София, защото е важен момент. Вие споменахте паметника на Съветската армия. Той беше махнат не по идеологически, а по политически причини. Това махане се случи вследствие на раздора между ППДБ вътре, а не защото Русия и Путин и прочие и прочие. И за да е ясен контекст, ще кажа. София беше на прага на сглобка, само че не тази, която управлява България, а между постигнато съгласие имаше такова, между ППДБ от една страна в София и БСП, Ваня Григорова от друга. Те се бяха споразумяли да излъчат мнозинство в Общинския съвет, да излъчат председател на Общинския съвет, който, забележете, беше от БСП. Доколкото знам, името на Иван Даков е било, около него е постигнат консенсус той да стане председател на съвета. И точно тогава, точно в деня преди това да бъде обявено официално, областният управител махна паметника на Съветската армия, за да взриви тази софийска сглобка. Така че паметника на Съветската армия беше махнат с конкретна, т.е. той не е махнат, фигурите от него демонтирани, той ще остане така, за съжаление, според мен 20 години като дупката във Варна. Цялото нещо това грозно ще стои векове сигурно, като паметник на българската глупост, но той беше махнат конюнктурно, за да се попречи на общинарите в София да постигнат мнозинство с БСП. Може би тук са намесени и ГЕРБ, и други политически сили, които нямаха интерес от постигането на такова мнозинство, но това е факт. Преди да минем, защото ми се иска все пак да обсъдим малко и така над България, цялата международна ситуация, както се казва, тази линия от убийства, дали е възможно да бъде свързана по някакъв начин, да има нещо общо зад нея? Имам предвид миналата година, Кърл, брат Галев, Алексей Петров и сега това убийство на този Мартин Нотариуса. Възможно ли според вас да има някаква връзка тук или става дума за отделни чистки? Дали има нещо по-голямо в цялата тази Но мафиотска не мога система? да кажа, не познавам
толкова добре андерграунда, но със сигурност има връзка с пренареждането, политическото пренареждане, сглобката и така нататък. Ако си спомнят нашите зрители, през 2003 година бе убит Илия Павлов, точно след като успя да направи възможно връщането, той е един от участниците, на царя и сглобяването на правителство между царя, ДПС и участници от БСП. Тогава беше уж на пръв поглед немислима сглобка, но се случи. Бившият монарх с бившите комунисти, това преди официалното 2005 година управление, още 2001 започна тази колаборация. БСП се преха на опозиция, но Костадин Паскалев беше министър при царя. ДПС е официален партньор. И точно тогава Илия Павлов беше премахнат от сцената, защото той пък беше силен спояващ фактор между трите неща. Сега, имаше едни записи, които бяха изтекли с въпросния Къро, от които се виждаше, че той само за политика говори и е доста добре осведомен за политическите процеси. С колеги се смеехме, че доста по-компетентно говори от всички политолози, които се явяват по телевизията. Разбира се, че има връзка, но каква точно, аз не знам, да не говорим за Алексей Петров, ролята му за сближаването на ПП с Борисов и така нататък и така нататък. Това са така общо известни факти. Сигурно има, но какво точно няма как да гадаем. Факт е, че при всяко такова голямо пренареждане има известна така чистка в тия задколисни полукриминални или направо криминални среди, които също се опитват да влияят. Необходимите минимум жертви в случая. Играта на власт в България е понякога много жестока и залога е много голям. И всеки, който тръгва с наивността, че просто по един демократичен път може да се вземе тази власт, е така, защото хората ще видят колко е всичко е много приятно и готино и ще гласуват за него, е много наивно. Хората, които държат във властта в България, и то вече от доста години, няма да я пуснат лесно. И това се видя в последните 3 години. Вие виждате, че 3 години се опитваха да чегъртат Борисов и Пеевски, които бяха в негласен съюз преди това и управляваха 10 години. 3 години се опитваха да ги чегъртат, накрая не успяха и им клекнаха, така да се каже. Днес Борисов и Пеевски отново управляват България. Да, това е лошата новина, така да се каже, но пък вече непрестанната новина. Да ви кажа, не знам дали е толкова лошо. Сравнение с ПП и ДБ е по-малко. Видях Слави Трифонов, какво беше подготвил като алтернатива. Видяхме ПП, когато направиха собствено правителство. Така че в политиката въобще отдавна спрях да мисля в пожелателните си категории. Тук трябва по-скоро да мислим в посока на минимализиране на щетите. Всяко следващо може да е по-лошо от настоящето. Да, това за съжаление и точно заради това хората са скептични към консолидацията около нов лидер, а и може би заради това здраво държане на властта и убийства хората мислят, че партиите в парламент са контролирана опозиция. Щом се очистват хора като Алексей Петров, ако опозицията в парламента беше истинска, казват някои хора, то сигурно щяха да ги очистят. Има ли Вижте, такава логика? Не. Все пак, всички хора, които падат жертва на такива показни убийства, са свързани с някакви икономически криминални неща. Това не са просто нечисти невинни хора, които биват убивани, защото имат чистата идея да свалят властта. В това отношение не сме толкова жестоки. Така, не сме убили. Как беше съдията италианския прочутия борец с мафията, който взривиха в колата му. Забравих му името в момента. Много известен преди началото на 90-те. Тук такива жертви няма. Тук тези, които са отстранявани, преди това са отстранявали други хора или са били в много сложни криминални игри, така че това не е толкова черно-бяло. Да излезем извън България към Европейския съюз,
До сега смяташе, че Орбан ще продължи да налага вето на пращането на оръжие на Украина, на подкрепа за Украина. И сега тези 50 милиарда евро в крайна сметка Европейската комисия ги гласува, защото Орбан вдигна това вето. Според вас имаше ли натиск там? Беше ли експлицитен? Нещо му казаха зад кулисно ли? Защо се получи тази промяна в Орбан? Не, според мен има си съвсем така легитимни официални анализи за това как Европейската комисия изви ръцете на Орбан с изнудвания и с заплахи, което постави под въпрос така евроатлантическата ценност за демократизъм и за свобода в Европейския съюз. Но той също е принуден да играе сложна игра, хем да е в Европейския съюз, хем да отстоява националния си интерес, хем да ги остави да се чупят главите, защото всички виждаме, че тази помощ за Украина е абсолютно безсмислена от военна гледна точка. Украина няма да може да си върне завзетите от Русия територии, няма да спечели войната. Това оказва Вашингтон Таймс и Пост и Нью Йорк Таймс и всички официозни на демократите свързани медии в Съединените щати. Казват го за лъжни, казват го на практика всички, с изключение на Зеленски, който няма друг изход, освен да повтаря като папагал опорките от последните 2 години. Така че там Европейски съюз така не се ще изчупи главата. Разбира се, това не означава, че на Украина трябва да се помогне, защото Украина след краха, който претърпява, ще бъде една страна в свободно падане, разпадаща се страна. Европейски съюз така или иначе вече е заложил много в нея, изляло е много пари, много усилия, много средства и в негов интерес е след постигането на някакво примирие, когато и да е то, той все пак да има някакви ангажименти към тази страна, не да я лъжи, че я приема в Европейския съюз или в НАТО, което няма да стане, а по-скоро да се погрижи за това тя да не се превърне в гнездо на тероризъм. Наскоро един италиански журналист много хубаво отбеляза, че няма да е далеч времето, когато с нашите европейските оръжия украинците ще избиват европейци. Защото при разпад, тотален разпад, както се случи в Ирак след инвазията на щатите, могат да се оформят всякакви радикални движения, крила, банди и прочие, които извън влиянието на Русия да предизвикват и да се провокират всякакви кризи и изблъсъци. Затова тази помощ, разбира се, че трябва да бъдат давани, но не за оръжие и не за в полза на оръжения бизнес и не за наливане пари в едно корумпирано правителство, което краде половината от тях. Това е по-скоро проблема, според мен. Как обаче това да се оправи, аз не мога да кажа. Ако можех, щях да бъда европейски лидер. Няма да ви допуснат до там. Как могат всъщност тогава да убедят, как убеждават, защото те не могат, те го правят, как убеждават населението на Европа, че това е правилно, че тези пари трябва да се дадат. Германия вече почти се готви за война, дрънка саби. С какви средства, как изобщо хората вярват до такава степен на пропагандата, че Русия е голямото зло в случая? Това са два въпроса. Едното е за пропагандата, която в Запад се оказа изключително силна. Много хората просто там са по-доверчиви, по-наивни. Те не могат да си представят, че техните лидери, защото са живяли в десетилетия, все пак истинска демокрация, могат да бъдат толкова цинични, толкова лъжливи и толкова глупави. Но това е проблем на западните общества. Не знам как може да се реши той. Колкото до политическия елит, той е поради това, че няма натиск от долу, е достатъчно циничен да си действа според своя план и според своите зависимости, защото аз продължавам да твърдя, че Америка продуцираше в последните години политическото лидерство на Европа и тя успя с влиянието си да изтласка нагоре, зависими от корупция или от други неща хора, които след това да контролира. Както прави България, между другото. Това е похват, това е прагматичен подход. Но
Виждате, че въпреки протестите има в момента огромно, все по-надигащо се движение от земеделски стопани, които се бунтуват първо срещу безумната зелена сделка, която е парецеланс безумна. И тя беше ясна още в 19-та година, когато, или 20-та, когато Лайен обяви зеления пакт или зелената сделка, която е налудна работа, нямаше никаква съпротива. Започнаха да... Войната допълнително и спирането на руския газ допълнително съсипаха икономиката на страната и този внос от Украина, който досъсипа земеделците. И въпреки, че има трактори в Брюксел, палят се пред площада централния и в Париж някакви купчини с сено и прочие, изсипват се тонове с тор в центъра на градовете, няма знак, че европейският елит е обезпокоен. Просто защото той толкова години е живел в пълен комфорт, толкова този свят е чужд на света на обикновените хора, че се получава това класическо разминаване от онзи обезглавен крал на Франция от преди революцията. И в някакъв момент всичкото това нещо ще претърпи дълбока криза и ще бъде помет. Ние сме в тази криза. Но как и кога виждаме. Това ще стане, не знаем. Виждаме, че въпреки всичко в предстоящите европейски избори ще има много сериозна вълна, нали, на съпротива срещу това статукво, но то няма да бъде пометен все още. Тоест няма да може консервативната сила все пак да вземе по-голям глас в Европейския парламент. Тя ще вземе по-голям глас, но не знам дали ще има гласове да управлява. А ако Тръмп вземе властта в Америка отново, това как ще повлияе на Европейския съюз и комисия? Разбира се, ще има съвсем различна политика, но аз не се наемам първо, тогава има много време. Ако оставя Тръмп, той ще спечели, но като гледам така маниачеността, диаболичността, дори на тази дълбока държава и кликите около Клинтън, спойката между демократите и дълбоката държава, дали ще му позволят въобще да стигне до там. Но не залагам и кой знае какво върху самия Тръмп. Самия Тръмп е феномен на една абсолютно болна Америка. Все пак, този човек, колкото и правилна политика от наша гледна точка и от американска да прокарва, е абсурд като личност. В смисъл, това не подлежи на никакви дискусии. А щом едно общество може да излъчи подобен човек за лидер и в него да ни е надеждата, то това е разярено отвътре. Ние не знаем въобще махалото, ако се отлепи от като контра на всички тези безумия, джендърства и кенсел култура и цялото безумие на демократите, дали няма да стигне в другата крайна посока, която никак няма да е по-приятна или по-добра. Мисля, че е грешка в днешно време да смятаме, че има едно зло, което просто трябва да бъде поправено и нещата ще се оправят. По-скоро сме в друга ситуация, тя изисква духовно отношение, духовни отговори, а не наивно очакване, че нещата тук на земята просто ще се подредат, след като хората станат по-добри. Тоест, че зло има навсякъде. И в Китай, и в Русия, и в Америка, и в Южна Америка. Естествено. Разбира се. Много хора сега симпатизират на Китай, но аз не бих искал да съм в китайската социална система, точкова, например, или да ме управляват китайци. А много хора, аз лично изключително съм впечатлен от това, което прави Путин, но много хора пък и помним какво беше в България, когато Съветския съюз управляваше. Сега знам, че мнозина носталгици ще подскочат до тавана, но този строй се разпадна, разкапан, защото беше скапан отвътре, а не защото глобалния капитализъм го свали. А възможно ли е този завой на Русия към
православието в момента, което става все по-централно за руската идея, така да наречем, да бъде до някъде продиктуван външно. Тоест, както, например, идеологията в СССР, много от политиците не са я вярвали. И не са я, много от хората, които са я прокарвали, не са вярвали истински в нея. Сега да се говори за православието просто така, като една облицовка, а не като нещо истински дълбоко, което искат да използват. Разбирам, дълбоката критика срещу това е именно, че Русия ползва православието просто като идеологически скапатерица, която трябва да замени вакуума от комунизма. И в това има основание, разбира се. Другия въпрос е, че има и много хора, които са искрено вярващи, истински духовници, които са изключителни там. Но православието е религия на спасението на човешката душа. Самото християнство е обърнато извън, насочено извън рамките на този свят. Големия разрив на Христос с еврейските първенци е, че те са очаквали освободител от римското робство, хайде така да го наречем, политически лидер. Той се явява и казва: не, аз не съм политически лидер, аз ще ви освободя радикално от злото. И в това, поради тази причина, според мен, не трябва да се гледа и не може да се гледа на православието като инструмент за уреждане на текущи политически, обществени и прочие въпроси. То, разбира се, може да помага. Винаги, когато една страна се държи в православието, е по-здрава от останалите, според мен. И в момента Русия е доста по-здрава от това, което виждаме разкапващия се Запад, но това не може да бъде панацея. Никъде в Евангелието не е казано, че просто хората ще построят земен рай и ще си живеят така добре без Бог, управяйки се помежду си и осъществявайки някакво справедливо идеално общество без болка и без зло. Имам няколко въпроса от Patreon. Всъщност, те много си приличат и ние частично ги отговорихме, което за мен означава, че болките и трезанията на хората са много сходни по този въпрос и ние за това и го обсъдихме. Той явно е належащ. Например, тук Кремена Демирева пита дали се задава обединение срещу сглобката. И ето тук Лилия по много подобен начин казва: имате известен сайт, който събира хора, най-общо изразяващи неодобрението си. Не бихте ли могли да обедините през него интелектуалци, не поддаващи се на манипулации? Как да обединиш хора с сайт? Няма как да стане. Това е дълга, упорита работа. Това е старият спор, описан много хубаво от Цветан Стоянов между Каравелов и Ботев. Единият е за дълго образование, труд на тази нива, който да даде плодове след десетилетия и така. Другият е за революция и за сваляне тук и сега на режима. Това е стар спор в България. Но аз не се наемам да кажа как може да стане такова обединение. То в България до сега е ставало след катастрофа, след голям провал на политическата класа, в името на някаква алтернатива, която след това разочарова много бързо тези, които са застанали зад нея. Говоря промените от 90-та година, след това 97-ма Костовото време, след това Царя, който дойде след разочарованието от Костов, след това Борисов, който дойде в името на това да се сложи край на тая перверзна сглобка, тогава тройна коалиция. Сега се оказа, че тройната коалиция е едно от приличните управления в България в последните 30 години. И за това не знам как това може да стане. То става от първо с Дух Божий и второ с усилия на хората, на всеки един от нас. Ние просто не може да се свържем само защото тая сглобка ни омразни. Всеки, който омрази сглобката, ще се нареди под знамето на някакви хора. Това не е много трайно като обединение. И изглежда, че този проблем са го виждали и нашите предци, които не случайно са записали на хода на Народно събрание, че съединението прави силата.
От това имаме нужда и ето Това е как на така. прилича терзанието. Ето от тук още един въпрос от Диана Дичева, че обществото става все по-осъзнато и дали се очертават фигурите на лидери с готовност да ни организират, мотивират и поведат, за което заговорихме. Не знам дали имате да Аз допълните не виждам нещо. Аз такива мисля, лидери. че да, мисля, че Аз говорихме не за виждам такива такива лидери. лидери. Виждам малки опити да се канализира някакъв протестен вот, но аз не виждам хора, които могат да все още, това не означава, че ги няма, но за сега, особено в последните 3 години, от 20 година до сега, 4 вече станаха, виждаме просто експлоататори на това нещо. И Слави Трифонов беше такъв, и Кирил Петков, и Асен Василев бяха такива. Просто А за дали сега хората, които ние не виждат можем такива лидери, то да няма да родим. ви възприемат вас, например, да кажете, ето, вие сега сте контролирана опозиция, щом не виждате лидери. Ние ги виждаме, вие не ги виждате. Значи, вие Ами, сте контролирана опозиция. какво да направя? Нека да си го мисля. А контролирана Няма как опозиция ли да убил. сте? Това е въпрос. Ами, не, не съм, но хората толкова са лъгани в България, че Да. няма как да ги убедя. И те могат да бъдат убедени само като проследят линията на поведение в един по-дълъг период на един човек, но аз мисля, че през сайта показваме достатъчно добре, че се опитваме да се държим доколкото е възможно отстранено, еднакво от политическите сили, обективно, да даваме други гледни точки и да вършим журналистическата си работа. Не повече от това. И то не бива да е повече от това. Не бива да се залагат на някакви журналисти, на някакви думи, на някакво пространство. Повече от това, което то е. Неговата работа е да дава различни гледни точки, да търси истината, да обича истината, да се труди за истината, но тя сама по себе си е много трудно постижима само от един човек или от малка група хора. Да, за това е този стремеж към обединение. Добре, и последен въпрос тогава ще задам от Петриан. На Ивайло Славов, мнението ви за проверителите на фактите, забелязва ли се в Европа нещо като институция, която да се централизира около произнасянето на истината? Ето за това говорим точно. И кога ще можем да етикетираме някой като политнекоректен и да наложим законни репресии срещу него, според вас? Това е опасението, че по прес факт чекърството Америка и Европа се опитват, т.е. режимите, които управляват там, защото това не са всички, да наложат някакъв вид цензура, но за сега това не става, виждаме. Сега има си официозни медии, които си държат линията, но има и много алтернативни медии, има интернет, има дори Фейсбук на човек, който поддържа много сериозно демократите в Америка, където е възможна свобода. Така че ни трябва да бъдем несправедливи към това, което в момента имаме като свобода на словото. То е много по-голямо, отколкото онова, което беше преди 10 ноември. И това го казвам съвсем сериозно. Пак знам, че ще има недоволни, но е факт, че ние с вас разговаряме и това ще го гледат определен брой хора. И то не малко. Преди 10-ти това беше невъзможно. Първо, нямаше такава мрежа. Второ, каквото и да кажеш, щеше да книги се изтегляха от тираж, статии се хвърлиха в коша, филми не бяха пускани и така нататък. Сега има свобода, но пак повтарям, че проблема е по-скоро в това какво казваш, а не дали имаш свободата да го казваш. А и дали имаш вътрешна свобода и търсене, вероятно. Това също. Което, което също подчертахте. Това също. Добре, като последен въпрос тогава от мен, ние все пак не сме пророци, това е ясно, но като информираните хора понякога някои неща могат да предвидят или да разпознаят в известен смисъл. Та, бих ви питал от тази гледна точка, как виждате според вас в геополитически план 2024, какви събития най-горещи предстоят? Не се наемам да правя каквито и да било прогнози. Събитията, които предстоят, са ясни европейски избори, които до голяма степен ще променят облика на европейската бюрокрация. Катаклизми от икономическо естество, защото виждаме не само протеста на фермерите, но и във всички слоеве на обществата. Икономическата рецесия, разбира се. Американските избори,
Очертаването все по-силно на многополисния свят, който е в динамика и в ход, очевидно. Тук Путин беше прав, каквото и да говорят неговите противници. Така че това е много сериозен, много сериозно разместване на пластовете и всеки опит да се предначертае какво ще се случи, според мен е обречен на успех. Да, вероятно е така. Благодаря ви за този разговор. Аз ви благодаря. Отново да кажа на зрителите отдолу, първия коментар фиксиран, сайта на гласове през Телеграм, защото Телеграм като че ли за сега е медията, която най-голям шанс има да остане свободна. Okay. И до тогава, до нови срещи. До нови срещи.